Благодаря, уважаема госпожо Председател. Уважаеми народни представители, преизчисляването, актуализацията на пенсиите, всъщност нашето предложение представлява увеличаване на пенсиите, но не само с 50 лева еднократно предизборно, а изобщо, по принцип. Предложението ни означава стабилност и предвидимост с възможност за прогнозиране и планиране както на държавния бюджет, така и за семейния бюджет на всеки един достоен български пенсионер, който е отдал живота си, трудейки се за България, и сега има съвсем естественото и справедливи очаквания да изживее достойно старините си. Това е наша последователна политика и никой няма право да ни обвинява в какъвто и да било популизъм, защото сме настоявали и сме внасяли този законопроект многократно, каза тук от тази трибуна 5 пъти в миналото Народно събрание. За съжаление, той не намери подкрепа в предишната легислатура, но се надявам сега да получи тази подкрепа, защото я изисква първо справедливостта и второ достоинството на българския пенсионер. Недопустимо е над 60%, над 1 милион и 300 хиляди пенсионери да оцеляват под прага на бедността, вземайки пенсии под 360 лева, чудейки се дали да си купат хляб или да си платят лекарствата, или да подпомогнат безработните си деца пак за хляб и за лекарства. Уважаеми народни представители, народ, който не уважава и неглижира възрастните си хора, неглижира мъдростта на нацията, неглижира старейшините си, на практика не го чака добро бъдеще. Не ни убеждавайте как не може да стане. Тук от тази трибуна се чуха много доводи как може да стане и как е ставало назад във времето. И не търсете под вола теле. Тази приказка ние от БСП сме слушали години наред. А и българските пенсионери също. Слушате обаче и младите хора на България, които демотивирате на практика да си внасят осигуровките с пенсионните, защото не виждат смисъл да се мъчат и да мизерстват като техните родители. Подкрепяйки този законопроект, вие не подкрепяте само пенсионерите на България. Вие подкрепяте и младите хора, които жадуват, които искат един ден държавата да могат да разчитат на нея, да може да се погрижи за тях. Но не така, както се погрижи за техните родители. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Попов. За реплики, заповядайте. Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, че БСП е последователно в това да има грижа за възрастните хора на България е ясно и беше споменато от трибуната за годините, в които и в живота на 44-тия парламент ние сме вкарвали това предложение. Че сме последователни също е ясно и от факта, че 4 пъти вкарваме и закон за възрастните хора, от какъвто несъмнено има нужда, но и той не видя бял свят. Разбира се, тук е важно и това, което каза госпожа, уважаемата госпожа Зайкова. Лайт мотива на всеки един народен представител при влизането в българското народно събрание, което и да е то, трябва да бъде 3 неща. Преизчисление на пенсии, което е най-легалното нещо за увеличаване на пенсиите и, разбира се, за достоен живот на българските пенсионери. Това трябва да е лайт мотив. Второто нещо, разбира се, трябва да бъдем водени от идеята за достъп до здраве, до здравни грижи, и третото е българската младеж. Това са неотменими неща и ние в тази посока работим. А иначе, каква грижа за възрастните хора до сега сме имали като факт, е доказателството, че доскоро управляващата партия и, разбира се, нейните патерици направиха така, че чакаха само избори, за да даряват на стари хора продукти с храни, пакети с храни, което е едно безкрайно унижение. Ако възрастните хора бяха добре при ГЕРБ, защото те не са и бедстват, ГЕРБ нямаше да им дава пакети с храни, и нека това се знае, пенсионерите го знаят, нека да го знаят и всички останали. Това пропусна да каже колегата Попов. Благодаря ви, господин Ченчев. За втора реплика? Няма. Господин Попов, за дуплика? Прав сте, господин Ченчев, че ние винаги сме били последователни в тази си политика и го чухте тук от множеството изказвания. Само че тук от тази трибуна се чуха и други изказвания.
едно на господин Ганев, което каза тук, и то не беше съвсем на шега, както се опита да го изкара, и то беше, че българските пенсионери няма как да живеят добре. Край на цитата. Тук, от тази висока трибуна, това ако се беше случило в страна, която защитава възрастните хора, в страна, която е демократична, правова, каквато претендира да е България, извинявайте, от тази трибуна народен представител да заяви толкова категорично, че голяма част от българския народ няма как да живее добре, това е най-малкото недопустимо и би означавало политическия край на изказващия се. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Попов. Господин Аталай, заповядайте. Да. Благодаря ви, господин.